А друго, което не сме изговорили, е всички тези известни хора, които идват в твоята църква. Аз нямах книжка до 25 годиша. Защото това за мен, в моя ум, не е било важно. Принцип на успеха номер едно е. Протестантството как се разбира с другите църкви в България? Аз сещам за моята сестра, която винаги е взимала по-малко пари от мене. И има спестявания и си купи апартамент, къща и кола. Аз, за разлика от нея, нямам никакви спестявания, когато съм изкарвала много повече пари от нея. Сигурна съм, че всеки човек има такива примери около себе си и си мисля, че и ти просто си един от тези хора, които са по-оправни, по знаят как приоритизират си правилно да. нещата тръгнал си от спестяване. Аз, съм имал, аз съм имал включително и в последствие през годините конфронтация, примерно с майка ми и с други мои близки, защото те казват, ама защо живееш под найем? Що та живея и в момента под найем. И аз им казвам, ами аз не бих искал всичките пари, които съм си събрал, под една или друга форма, да ги затворя в жилище, в което да спа и да живея, защото предпочитам да разполагам с тези пари, да ги вложа в нещо друго, да ги увелича с 10% в годината, с 20%. Ако мога, ако имам разум и някакви умения, мога да ги увелича и с повече, и увеличавайки ги, всъщност те ще покрият моя найем и ще ми оставят допълнително още пари. Това е била моята философия от. От както се помна. От как и как когато сте? жена ми, примерно, а, нали, защото хората питат, откъде идват първите ви пари, откъде взехте първите ви пари? Първите ви пари са спестяванията ни и майката на моята съпруга ни подари нейния апартамент. Тя ни подари нейния апартамент, който си беше купила нов апартамент в нова а, сграда, малък апартамент и ние продавахме този апартамент. Продавахме този апартамент, взехме парите и с тези пари инвестирахме в следващото нещо и следващо нещо и следващото нещо. И това е начинът по който винаги сме били. Инвестирали сме в по-малки проекти, в неща, които сме ги купували само за да ги продадем и да направим печалба. И към, и към днешна дата. Ние имаме имоти, имаме земи, имаме къща, имаме това, имаме другото, но ние живеем под найем. Защото ние разглеждаме всички тези неща като активи, с които ние боравим и които искаме да увеличаваме. Примерно, къщата, която а, си построих, а, последната къща, която си построих, построих тази къща, живях съвсем малко в нея, сега я продавам за 100% печалба на това, което съм инвестирал. Ами, аз мога да живея в тази къща, мога, обаче всъщност аз ще живея във всички тия пари и те не, не, не могат да се увеличат. Да, има някакви процент, който ще се увеличи стоеността на имота в годините, ако пазара върви по този начин, но може и да не върви по този начин. И аз предпочитам да продам този имот, да си прибера парите и да инвестирам в следващ проект. Може пак да е в имоти, може да е в апартаменти, може да е в... Всеки човек трябва да си вкарва парите в неща, които той разбира, които харесва и да поема рискове, с които може да живее и които също така са одобрени от, примерно, женати, или мъжети, hmm. дали, близките. Пастора ти. ти. Да. Аз винаги аз ви комуникирам, примерно, с, с теди, която вземе важни решения. Повечето пъти аз съм водещия фактор, но винаги я питам какво мисли за това, мислите да направя така. Това е риска. И тя винаги ме подкрепя. Много малко пъти ми е казвала, не съм спокойна да го правим. Това не знам дали не е много голям риск. Аз я чувам. Нали, и се съобразявам с нейното мнение. Това е начинът по който ние живеем. Но, а, с две думи, не е толкова трудно, колкото хората го представят. И ако можеш да се лишиш за едно време, после можеш да живееш в изобилие за цял живот. Проблема е, че хората не искат да се лишат за едно време. По същия начин е с образованието. Отиваш, учиш. Еми, на да никой не му е много весело да стои и да учи. Обаче след това това ти дава някакви възможности. По същия начин е с фитнеса. Отиваш гадно ти е. Да бъхтиш, дигаш, гледаш приятели, ти се качват снимки от ресторанти и, и ядене в Инстаграм, ти си там, постиш, не ядеш, тренираш. Винаги има някаква жертва, за да постигнеш някакъв резултат. И всъщност хората, които мразят жертвата и нямат резултата, после се обръщат срещу хората, които са правили жертви и имат резултати и казват, о, той сигурно направи нещо друго. Нали? Не, просто е толкова е семпо. Примерно аз, първата ми кола, Господи, бил съм сега, ще кажа точно на колко години, когато за първи път си купих кола. Аз вече бях публична личност. Mm -hmm. Дали? Аз съм имал възможност да си купа пет пъти кола преди това, но не съм си купувал. Аз нямах книжка до 25 годишен. Защото това за мен, в моя ум, не е било важно към този момент. Предвижил съм се с метро, предвижил съм се някой да ме закара от тук до там. Теди изкара книжка, аз нямах книжка. И когато тя забременя с нашето първо дете, тогава изкарах книжки, тогава си купих за пър... първата ми кола. Нали? Но сметни, аз работя напълно от 15 годишен до 25 годишен. 10 години съм работил и съм спестявал. Сигурно... И не съм харчил за нищо. Сигурна съм, че всеки има примери около себе си, хора, които могат да пестят, имат някаква финансова грамотност по-добра, но останалите да. не купуват глупости. Много е важно, младите хора в момента... Mm -hmm. а си купуват телефони, които струват колкото една кола, Именно. но не инвестират в себе си по никакъв Именно. друг начин. Много е важно за мен да чувам хора като теб, които са поступили по друг начин. Аз няма си купа телефон, няма си купа гривна, няма си купа е. а, жените чанта. Така е. И ще изпастят. Идеята е следната. Идеята на успеха е следната. Това е универсален принцип на успеха във всяка област, не само финансово, във взаимоотношенията, в кариерата, във всичко. Принцип на успеха номер едно е, че ако си способен да пропуснеш удоволствието в момента, можеш да имаш много по-голямо удоволствие след 5 години, което да не бъде само за момента, а да продължи. Понеже ресурсите имат тенденция да се натрупват. Това е, ако искаш да ослабнеш е по същия начин, можеш ли в момента да не ядеш или да се ограничиш от тази тортичка, за да. След 3 месеца, когато си на морето, цяло лято да ти е добре и да се чувстваш окей okay в собственото си тяло. И разбира се, че хората, в които са в добра форма или са в добра форма през цялото време, ние ги питаме дали взимат някакви препарати, нали, дали си бият някакви инжекции, защото ни е трудно да повярваме, че те наистина с тяхната самодисциплина и с начина по който се хранат и начина по който живеят, те стоят в такава форма. Не казвам, че е лесно. Нали? Никой не, каз... не съм казвал, че е лесно. И не казвам, че а, това, че съм станал публична личност, не ми е помогнало финансово. Със сигурност ми е помогнало финансово. Но това, което казвам е, че всеки човек, който ме познава отблизо, ако го питаш, Максим, ако не беше пастор, щеше ли да е по-богат, отколкото е в момента като пастор, аз съм убеден, че 99% от хората, които ме познават отблизо, ще кажат... Едно към едно 100%, защото той би имал толкова повече време да прави бизнес. За мен, бизнеса и инвестициите, които имам, са нещо странично, допълнително към основното, което искам да правя, което е да служа на хората. И постигам успех. Да, бе, ти живееш в един постоянен конфликт на интереси. Аз мога ли да имам моето си, докато помагам на останалите да имат своето? Да. И сигурно е сигурно трудно. Но каза лесното. Защото хор, повечето хора, масовото мислене е лесно. аз искам да живея лесно, аз искам да изкарам пари лесно, искам да забогатея лесно, искам... Как, как, го преборваш това нещо с хората, с които, на които проповядваш? И какво би казал? Кажи нещо за лесното. Ами, винаги лесното в дългосрочен план е по-трудно. Защо? Когато се опитваш да си направиш живота лесен, живот ти става по-труден. И когато си правиш самостоятелно живота по-труден, фактически живот ти става по-лесен. Откъде го знам? В един момент, когато започнах да излизам от, от дупката, в която живях немалко време, аз, като всеки нормален човек, съм се самосъжалявал. Защо съм израсно без баща? Защо а, нямам пари? Защо живея без ток? Защо трябва да... А, нали, всичките ми комши и приятели са живи. Те могат да разкажат дали историите, които казвам, са верни или не. Защото един човек наскоро ми казва О, ти това едва ли е верно, ти си измисляш. Аз му казах, виж, ако аз си измислях истории, има стотици хора, които аз ги споменавам в тези истории. Все един от тях ще каже, не е вярно, Максим никога не е живял в тази махала и той не е идвал да си пълни вода от моята чешма в моят двор. Ма те хората са живи, комшиите ми са живи. Те са там, може да отидеш да ги питаш, Максим живял ли е тук без ток, ходил ли е всеки ден през твоята чешма в двора ти да си пълни вода, за да се къпе, виждали ли сте го в събота сутрин да ходи на библейско училище, виждали ли сте го как си е слагал турбина краката, защото са му били пробити маратонките, за да може да стигне до там, където има асфалт, да не му влиза вода в краката. И хората ще кажат, да, ние сме го виждали, всяка сутрин си а, имаше турби, си връзваше турби, майка ми беше научила, слагам си турби на двата крака, минавам през махалата, хващам автобуса, стигам до, до, до нали, вече извън махалата и там имат тротуари, има къде да ходиш, не само као, защото в моя квартал всичко беше в као. И тогава си ги развиваш, хвърлиш си ги в кофата и имаш чисти маратонки. И това е начинът, по който аз съм живял. Дали? И аз съм се самозажелавал за начинът, по който съм живял. Защото съм отивал, примерно, на служба или в църквата и виждам другите деца, те имаха по-добър живот от мен. Да, но обаче, когато започнах да излизам от тази дупка и започнах да проповядвам, започнах да правя неща, аз разбрах, че всъщност това ми е дало конкурентно предимство пред всички други. Защото аз знам как да се справям с ужасни трудности. И ако ти можеш да се справиш с това да видиш някой да пребива майка ти, след това да се прибереш без ток да живееш, след това да имаш силата да станеш сутринта, да си напълниш една кофа вода от съседа, за да се поливаш с а, пластмасово шише, срязано, и да се поливаш, за да се изкъпеш и да си въртиш пликова около краката, за да можеш да от махалата и да отидеш на библейско училище. Ако ти това го можеш... Утре, когато някой ти каже, сектант, ти си отрепка, ти си нещастник или някой ти напише такова съобщение, ти имаш менталната сила да го понесеш и да продължиш и да бъдеш щастлив. Докато някой, който е живял през целия си живот в лесното, най-малкият проблем идва и го чупи. Така че аз осъзнах още на 18. Вау, всъщност моето предимство, това, което аз съм си мислил, че е много кофти, че ми стана така живота, всъщност това е моето предимство. И затова навсякъде, където хора по, по света, да проповядвам и да представлявам България, аз винаги казвам, това е моята история, това е моя генезис. И ако мога аз, значи можеш и ти. Протестантството, как се разбира с другите църкви в България? М -м. Нашето отношение като протестанти е, може би, най-екуменичното към другите християни. Какво? Заедно с католиците. Това означава, екуменизъм е движение в християнските църкви, което а, е движение за обединяване. Не всички да станем едни и същи. Тоест, това не значи, аз не искам православните да станат протестанти. Uh -huh. А не искам католиците да станат протестанти. Uh -huh. Просто искам а, ние да можем да седим на една маса, да можем да вземаме някакви важни решения за света заедно най-голямата група на планетата Земя са християните от трите църкви. Ако тези три църкви, които вярват в един и същи Исус Христос, изповядват една и съща основна вяра, имат някаква обща позиция за нещо, ти можеш да си представиш каква огромна сила е това и какво огромно влияние е това. Но понеже християнството е разпокъсано, то няма такава сила и влияние. един прочит на, на историята, човешката история, ни показва включително нали, мисиомански инвазии всякакви неща, които са се случвали те са били допуснати заради това, че църквата не си е помагала падането на Константинопол нали? чакали са в Константинопол, са чакали да им помогне папата да дойдат, да дойдат западните им братия да, да им помогнат и те са могли нали? обаче не са. И какво става сега? Ами най един от най-големите християнски храмове, който е бил християнски храм за векове най-голям в света, днес е джамия, днес е музей. Говоря за Хагия София в ага. Истанбул. Това е благодарение на разделеното християнство. Днес света ни отново става много враждебен към всякаква форма на християнска вяра. По една или друга причина. И ако ние не сме по-обединени, ще имаме много голям проблем, защото християнството е преследвано по света. Така че бих казал, че ние сме отворени, ние имаме протегната ръка, аз имам протегната ръка към а, католиците и православните, но е много голям проблем с православните, защото те имат ден, в годината има един ден, който, ако не ме лъжи памета, е първия ден от Великите пости около Велик ден, на който православната църква в литургията си анатемосва и изпраща в Ада всички други. Ти, да, сериозно? Абсолютно. Тоест, на, на първия ден а, от Великия пост знаеш го това. Едно са към сигурно, едно. Разбира също, се. Поверно. Разбира се. Да. Доста. Излиза се и се казва анатема, анатема, анатема и всички се пращат от фада. Сега, защото православните вярват, че те са единствените, които са истински християни и ще отидат на небето. Всички други ще отидат в Ада. И те ни пращат обаче в Ада още предварително. Защото не сме... ако не сте с нас, да, ако не сте с нас, сте в Ада. Mm -hmm. и, и всъщност това създава трудността, докато аз вярвам, примерно, че има православни християни, които откровенно вярват в Исус Христос. И аз не мисля, че те вярват в друг Исус Христос, от Исус Христос, който аз вярвам. Защото mm -hmm. ние четем един и същи нов, нов завет, вярваме в един и същи църковни отци, вярваме в една и съща история на църквата. Просто, да, ние сме различен клон, да, имаме различна стилистика. Но ние не ги натемосуме в никакъв случай. Нали? Да, ние не вярваме в това. Как ще пратиш някой фада? Как, как любовта ти? Как ако ти обичаш ближния си, както себе си, което е основната заповед, ще кажеш, пращам е фада, защото не идваш в моята църква? Няма как да стане това. Да, с много пъти съм то се опитвала да те предизвиквам да, да водим гадни разговори за православни свещеници. Да ти разказвам истории, които са случвали на мен, нали, които само ни отдалечават от вярата. А, но и, ти, аз ти аз ти винаги влизаш, ще... ти не влизаш такива разговори. Не, и винаги ще казвам едно и също, защото. Което ми е странно. А, не, не е странно, защото виж. В нашите църкви има, сигурно, фалшиви пастори със сигурност. В католическите църкви има фалшиви свещеници със сигурност. Православните църкви сигурно има също, но там има и много истински християни, които наистина вярват в Исус Христос. И аз не искам тяхната вяра да бъде а, опетнена, заради нали, развалените ябълки, които ги има в абсолютно нали, а, всяка църква. Така че да, ние сме различни, да, ние вярваме малко по-различно, да, ние изповядваме малко по-различно, но ние не сме противници. Поне аз не искам да бъда такъв. Аз не се възприемам като такъв. Разбираш ли? И а, аз съм го казвал много пъти. Ако православните християни в България четат Библията си, знаят в какво вярват, ходят в църквата си, а, аз не бих карал такъв човек, премести се в моята църква. Разбираш ли? Аз не се опитвам да достигна, да взема православните от тяхната църква в моята църква. Какво се опитваш? Аз се опитвам да достигна хората, които не вярват в Бог, и хората, които не ходят на църква, и онези, които казват, о да, аз съм такъв, но всъщност не са. Нали, на, наскоро говорихме с Милен. И той ква, е, какво каза? Вика, еми аз съм православен. Колко съм православен? Вика. Колко сме православни вика, всички? Аз въобще не съм, е, нали? Е, е, <laughs> смисъл, да. аз съм традиционно православен. Това му бяха думите. В смисъл, да. че съм роден в страна, която се идентифицира с тази православна сме станали еднодневни християни, които ходят на Велик ден да, се, да правят кръвче в да. църквата а, и когато някой умре си, отиват да запалят свещичка това му бяха и когато имат някакъв проблем, отиват да се запалят свещичка. Това му бяха думите, да. Но аз мисля, че християнството, генерално, има много по-голяма дълбочина от това. И хората, които искат по-голямата дълбочина, това са хората, които искаме да постигаме. Са добре дошли. А друго, което не сме изговорили, е всички тези известни хора, които идват в твоята църква, mm -hmm. които а, не знам доколко това ти носи негативи или позитиви. <laughs> Мисля, че напоследък ти носи негативи предимно. Може би и на тях им носи негативи. Каква е проблема известните да са религиозни? Не мога да разбера. Знаеш, аз се смятам даже, че много от хората, които... Защото някой, примерно, някой може дори да не е в църквата ми, но да ме харесва като човек. Или пък да слуша проповедите ми. А друг може да ми е станал а, приятел във времето. Трети може да съм го консултирал за нещо за кариерата му и да съм му бил полезен. Тоест, не всички тези хора, които под една или друга форма... А, имат снимка с Максима Сенов или са дошли на рождения ми ден или са дошли дори на някоя служба, защото ти си била на служба да, в нашата църква, но да ти не си част от моята общност. Ти не се идентифицираш като аз не съм ти пастор, нали? Ние сме приятели. И по същия начин имат други хора, които са такива и те са, някои от тях са разпознаваеми лица в обществото, и, а, и, и те, са, те са такива, те са приятели. Има и такива, които са убедени християни и които са част от нашата общност. Но няма абсолютно нищо лошо в това. Защо а, съдиме ли някой, че отива да пали свещ и да се помоли С, да снимаме някой, че отишъл да запали свещ в храма, нали? Или пък, че а, си е направил крещение на детето и си е качил снимка със своя свещеник. Да го съдиме ли за това? А, а точно не. защото вас ви няма в публичното пространство. Аз знам защо ви няма. Аз знам, че ти, например, имаше случай, в който първо те поканиха в черешката на тортата и след половин час а, или там ден ти звънаха и ти казаха ми а, по високите етажи на телевизията не искат да каним хора като вас. Хора като какво? Не, виж, идеята а, е следната. Те нямат се... проблем да поканят а, някой астролог, mm -hmm. нумеролог или някой маг. Нали? Mm -hmm. Но имаха проблем, Но да, имат проблем пълята... да поканят проповедник. И, и причината е такава. Причината е неразбиране и причината е също и притеснение, за, за да, не, да не им даваме много влияние. Ама той Господ ни е дал влияние. Дали хората го искат или не го искат, нали? Една нормална проповед има 20-30 хиляди гледания за седмица. Ма добре, защо? Ето хората ти... ги слушат. Откъде идват тия гледания? Аз нямам 30 хиляди човека в неделя. Това са всички тези хора, които. Искат да слушат и искат да бъдат част и някои от тях искат и публично да се идентифицират. И в, в една страна не трябва да има абсолютно никаква религиозна дискриминация. Аз не мога да дискриминирам някой, че той вярва в феята на зъбките. Ако е решил да вярва в феята на зъбките и е готов да посвети живот си на феята на зъбките, това е между него и него. Какво да кажем за а, изповедания, които са толкова големи в световен мащаб? Има над 1 милиард протестанти в света е един милиард. Някои стотин милиона само са православните и те са разделени също, защото хората да казват, православната е единствената неразделена цялостна църква. Е, православната църква е етническа църква. Има украинска православна, руска православна, българска православна, гръцка православна. И имаме а, отделно на мен любимите ми православни, примерно, са а, а, коптите. Коптите в Египет. Те също са православни. Но те са преживели някаква форма на реформация. Дори католиците са преживели някаква форма на, реф, на реформация. Т.е. те са си апдейтнали неща. В, в католическата църква са имали събрание, в което са казали, окей, ние няма вече да преподаваме, че човек се спасява чрез дела. Човек се спасява чрез вяра по благодат. Което е едно от нещата, заради които реформацията се е случила. Че ти не можеш да вярваш, че твоето самонаказание плюс наказанието, което Исус е понесъл на кръста и смъртта му, те спасяват. Трябва да вярваш, че Исус те спасява, а не твоите дела. Нали? И тези неща са се апдейтвали в църквите, но не във всички. Много ми харесва, как каза. Може да се канят астролози и магове, не може да се кажат проповедници, да се канят проповедници. Да. Много ми харесва. Защото наистина във всяко предаване си има астролог, който излиза. Сутринта и ти казва всички везни, тази да. седмица ще имате страшни проблеми. Да. Окей. Okay. Да. Ами виж, това е всъщност <laughs> суеверие. Да. Uh, суеверие е една хубава uh, християнска, православна християнска дума, която идва от това да вярваш на всичко, но не на Библията. В суеверие. Да вярваш във всичко, но не на Библията, не на Светото Писание. И всъщност. В едно общество, в което хората могат да вярват в всякакви глупости и да канят всякакви откачалници, но не да поканят някой, който проповядва Библията, това показва това общество колко е зряло и колко търси смисъл и истината. И тук не казвам, за да ме канят мен, защото нали? има и други, които са ни канали, пък ние сме казали не, защото не сме искали да участваме в някакъв формат, а, но ние искаме да даваме на хората вяра и надежда. И това е, което представляваме, това е което вярваме, и то не трябва да бъде маргинализирано или а, крито, или пък, нали, както се опитват някои да правят, изваждаме две неща от контекст, отрязваме 6 секунди от проповета, слагаме някаква снимка, слагаме нещо тук, слагаме някакво да. въпросче и създаваме история, нали, за това. Не, не създайте история. Сядаш, говориш, питаш и получаваш отговор. Как се започва църква, как се управлява църква, която не е част от другите църкви? Следят ли ви, отчитат ли се, как... не знам, как разкажи ми. Единствено не разбирам и винаги много ме, ми е било странно това с лекуването по време на проповеди някакви изцелени хора, които те идват много болни и си тръгват много здрави. В лицето на смъртта и най големият атеист се моли. Защото със всяко хубаво нещо има фалшиво. Дали? но фалшификата е само доказателство, че има истинско. Нищо повече.